Добър вечер във вторник, 18 октомври. Вие сте с новините на Телемедия. Започваме с акцентите в емисията. Рекордната инфлация повиши цените на пазара в Пазарджик. Велинград остава сред най-предпочитаните туристически дестинации в България. Именно тук, в Велинград, е един от най-скъпоструващите новогодишни пакети. Доброволци засадиха над 40 дръвчета в парк стадиона. Главният прокурор Иван Гешев призовава за диалог между институциите в името на възстановяването на законността у нас. От прокуратурата имат готовност за експертни предложения за промени в законодателството с цел ефективна правна реформа. Времето за политическо говорене изтече. Време е за незабавни действия тук и сега, защото българските граждани го очакват и ние им го дължим. Всички ние, както повелява българската конституция, заяви Гешев. Ето какво още каза главния прокурор. Загрижен съм, защото сме изправени пред провал в борбата с престъпността и то в национален мащаб. Престъпност, която, за съжаление, засяга ежедневието на всеки един от нас, на всеки един от вас и поставя под въпрос сигурността на българските граждани и общество. Последиците от това са видими. В хората усещането е, че част от държавните институции реално са абдикирали от задълженията си. Всеки един от нас вижда увеличаващата се престъпност и то с бързи темпове. Ежедневно сме свидетели на войната по пътя, водеща до изключително голям брой жертви на телефонните измами, на битовата престъпност, засягаща все повече живота, здравето и спокойствието и спокойните старини на нашите родители, на вълната от наркотици, заливаща българските училища. Миграционният натиск над страната ни непрекъснато расте и нелегалните мигранти са навсякъде. Изправени сме пред война, която се води близко до нашите граници и сме пред прага на тежка икономическа и социална криза и то при наближаваща зима. И ние, които работим за държавата и в името, или поне би трябвало в името на хората, сме задължени да гарантираме сигурността им. И това е изцяло в нашите възможности. Но спешно трябва да възстановим нормалното взаимодействие и диалог между институциите в съответствие с българската конституция. Районна прокуратура Пазарджик привлече като обвиняем шофьорът на камиона, превозващ мигранти през страната ни. В новините на Телемедия ви разказахме как през вчерашния ден на автомагистрала Тракия в района на област Пазарджик автопатрул спрял за проверка товарен автомобил Мерцедес. При извършването на проверката в товарното помещение на автомобила били установени 75 чужденци, всички мъже, граждани на Афганистан. Между тях имало и непълнолетни момчета. Водачът не представил свидетелство за управление за съответната категория. Извършена му е била проба с техническо средство, което е отчело, че шофьорът управлява автомобила след употреба на наркотични вещества – амфетамин. Той е дал и кръвна проба. Мъжът е задържан за срок до 72 часа с постановление на наблюдаващия прокурор от районната прокуратура Пазарджик. Чуждите граждани са настанени в миграционен център. Разследването по делото е в активна фаза. Годишният темп на инфлация в България се ускори през септември за 19-ти пореден месец и достигна 18,7% спрямо 17,7% през предходният месец. Данните съобщиха от Националният статистически институт. Това е най-високата инфлация от 1998 година, когато страната ни излизаше от период на хиперинфлация. Спрямо август тази година, потребителските цени в нашата страна се повишават през септември с 1,2%, след като месец по-рано те също се повишиха с 1,2%.
Екип на Телемедия провери има ли повишение на цените на пазара в Пазарджик. Вижте! На зеленчуковия пазар в Пазарджик увеличението на цените се усеща от купувачите. По-скъпи са цитрусовите плодове, както и доматите и краставиците. Килограм домати варира от 1,50 до 3,80. Продавачите дължат това увеличение на високите разходи за отглеждането на продукцията. Голями разходи, препарати, торове, всичко е много скъпо. Това и цените се повишават. Ами да, работната ръка и тя... надници 40-50 лева. Инфлацията се покачва, а цените на зеленчуците падат. Така и плодовете. Това, което човек го произвежда, ако направим една равносметка, просто е загубено. Тая година, където идва 50% с приятели, казват, че няма да произвеждат. Скъпи торове, скъпи препарати и некачествени отгоре. Според купувачите, високата инфлация би могла да се нормализира с повишаване на доходите. Висока инфлация, човек обикаля, търси и сравнява. Когато ми изнася, купувам, когато не ми изнася, не купувам. Висока е инфлацията и тя не е от пазара. И стига към политиците, стига са ми убеждавали, че като увеличат заплати, като увеличат, се напомпвала инфлацията. Това беше по социалистическо време, когато плановата икономика предвиждаше толкова пари. Тя сме пазарна икономика. Не се ли увеличат доходи, особено на такива като младите, няма шанс младите да остават в България. Цените са нагоре, всеки ден растат нагоре, парите са малко, хората мизеруват, 50% обикалят, 20% купуват или 10% от пазара. На кои продукти вие така осезаемо усещате повишение в цената? О, на всички. Доматите са 5 кинта, морковите колко са? 2 лева, чушките са 3 лева, беха миналата година лев и 50, лев и 80. Невъзможно е, изнемогват хората. Рекордно високата инфлация за месец септември принуждава хората да купуват само най-необходимото, като много от тях признаха, че заради по-високите цени са принудени да се лишат от някои хранителни продукти. С близо 30% по-скъпи са офертите за зимна ваканция в големите ни курорти в сравнение с преди година. По-скъпи са и офертите за новогодишната нощ. В Велинград цената на празничен пакет достигна заветните 11 500 лева. От бранша отчитат сериозен интерес към курорта и за зимните празници. Веднъж се живее, си каза Бил Гейтс и резервира апартамент в Велинград за нова година. Това е един от най-популярните постове в социалните мрежи, свързани с новогодишното предложение на известен 5-звезден хотел в Велинград. Цената за новогодишния пакет стана повод за множество коментари в социалните мрежи. Те обаче се приемат изключително положително от страна на туристическия бранш в Велинград. 11 500 лева е цената за президентски апартамент на хотела за общо 4 дни. В него могат да отседнат до 6 човека. Велинград чисто статистически дори е една от най-водещите дестинации в България. Искрено вярвам, че за туризма не трябва да се говори само в негативен план. Има хотелиери, има колеги, които работим. Идеята ни е да посрещаме госта с изключителна грижа, с качествен продукт, да създаваме емоции, да създаваме спомени. И това наше усилие, тази наша грижа, това наше желание носи съответната стойност. Ако трябва чисто статистически, информативно да ви подам какво влиза, това са нощувките, закуските и вечерите, разбира се, празничната вечеря на Нова година, богата програма, изключително уникална музикална заря, целодневна детска анимация, спа-център и богатството на Велинград, минералната вода. Това е Нова година. Ако някой иска само да се нахрани и да гледа телевизията и да му излезне почти без пари, той ще си остане вкъщи, или ще отиде у комшията. Обаче във Велинград не е така. Във Велинград са струпани абсолютно всички, хайде не всички, почти всички звезди от шоу-бизнеса са струпани във Велинград за тези 3-4 дни. И не само. Тук е и Сърбия, тук е и Гърция, тук е и Македония, говоря като шоу-звезди. Те са в Велинград. Някои говорят Велинград
слушам по телевизията, по радиото, във Фейсбука, че Велинград бил много скъп град. С удоволствие го приех това нещо. С очарование го възприех това нещо. Това в никакъв случай не е лоша реклама. Това е най-доброто, което е за Велинград. Потребители и експерти сравняват предложението с оферти за екзотични дестинации, които се оказват по-евтини. Комплименти, разбира се, да ни сравняват със световно известни дестинации, като Дубай и Малдивите. Не може Велинград да го сравняваме с Румъния, с Албания и да не сравнявам, да не обиждам други държави. Велинград трябва да сравнява с най-високо поставените в туризма. А туристи в града не приемат еднозначно скъпите оферти. Бихте ли избрали да посрещнете новата година в Велинград? Ми бих избрал, да. По принцип да, но цените са малко по... Наша проверка показа, че по-скъпите оферти за новогодишната нощ в Велинград вече са изчерпани. Близо 70% от курорта вече е зает, а има и изцяло разпродадени хотели за изпращането на 2022 година. За пета поредна година кампанията «Сърце в зелено» на фризьорката Ваня Иванова събра десетки доброволци на парк стадиона в Пазарджик. Този път в инициативата се включиха и от Националната гимназия по горско стопанство в Велинград, които дариха 20 дръвчета. Парк стадиона в Пазарджик вече е още по-красив и по-цветен. В рамките на кампанията «Сърце в зелено», организирана от фризьорката Ваня Иванова, бяха засадени нови над 40 дръвчета. Ако трябва да съм откровена, съм изненадана, че така набираме толкова силна скорост. Защото тръгвайки от самото начало преди 5 години, аз си казвах, ако трябва по едно дърво ще засаждаме от тази кампания, но просто да се случва нещо. Като целта, и тогава и сега казвам, тя е с възпитателна цел, точно към подрастващото поколение, което е зад нас. И тези деца започнаха от бебешката група бяха, участвайки в концерта, после в засаждането и така поредност вече 4 години сме с тях. Съответно тези деца за мен сме посадили семенцето на това сърце в зелено и на тази екокампания, за да разберат, че за да са здрави, трябва да се грижат за природата. В благородната инициатива се включи и кметът на община Пазарджик Тодор Попов. Това са добри примери, които трябва да показваме и да толерираме. Защото забързваме от ежедневието си, в крайна сметка забравяме, че важните неща, това са физическата среда около нас, в това ние да бъдем полезни и да дадем нашата благодарност под формата на такъв тип дейности на природата, която ни заобикаля. Защото нас след определен брой години, колко мудраснал Господ няма да ни има, важното е какво оставяме ние на тия по-наши млади приятели, които идват след нас. Ние трябва да им оставим една добра околна среда, поддържана, чиста, съобразена с изискванията на природата, защото ние хората напоследък правим всичко възможно това да вървим против природните закони, т.е. да правим дейности, които рушат всичко това, което ние приемаме за даденост. То не е даденост. Нали? Затова хубаво и важно е да подкрепяме такива неща. Всеки човек в живота си трябва да засади поне едно дръвче, споделиха и част от доброволците. Това, което правим, е с много голямо удоволствие. Правим нещо, което е за целият ни град. Правим го за нашите деца и не само, а за всички останали, за да имаме много по-чист въздух и да имаме много красив град и парк. То искам да помогна на града да стане по-зелен и по-красив. Специално за събитието бяха дошли и учениците от Националната гимназия по горско стопанство от Велинград. Те дариха и 20 дръвчета за кампанията. Тази инициатива е наистина така изключително събитие, което нашето училище, пак подчертавам, винаги намира за едно предизвикателство към младите хора, към тяхното възпитание. За поредна година в добрата кауза се включиха и малчуганите от детска градина Валентина Терешкова. Децата с голяма радост се включват, защото не само тук засаждаме дръвче, ами и в детската градина също имаме такава продължение на кампанията, там също си засаждаме дръвчета и те вече си го чакат. Едва ли не, кога пак ще садим, така че с голямо удоволствие участваме и те са много щастливи. Трябва да съдим дървета, за да има чист въздух. Дърветата сърце зелено!
Следващият репортаж е за един паметник, който е пример за това как у нас не умеем да пазим паметта си и да поддържаме изграденото в знак на признание и почит към онези, които са се жертвали за идеалите на своето време. Години наред района около местността Мемориал, местността Грамадите край Брацигово, е оставен да затъне в растителност и на практика скрит за хората. На метри от пътя Пещера Брацигово скрити остават много стъпала, които водят към цял мемориален парк, изграден в памет на много хора, загинали в различни епохи и за различни каузи. Този мемориален парк обаче е недостъпен, затова доброволци се заеха да изчистят пътя до него. Иванка Колева е основният инициатор на доброволческата инициатива, в която с хода се включват съучениците и от випуск 72, завършили строителния техникум в Брацигово. Те имат трудната задача да изчистят от храстите и дърветата около 1 декар стъпала в местността Грамадите. Това е нашата памет и паметникът е посветен на 3 епохи. Хора са загивали за идея в името на свободен и щастлив живот и ние искаме да изчистим стълбището до подхода към паметника, да можем да се изкачваме и да им се покланяме. На каменни блокове са изписани имената на десетки брациговци от няколко поколения, които са загинали в различни исторически моменти. И дори някои от тях днес да са спорни, то паметта на жертвите трябва да се съхранява и да се помни всичко, което се е случило. Категорична е недялка, която не е родом от Брацигово, но познава местната история. Ценностната система беше в уважение и почет. Това беше. Няма някой, който от нас да си спомня да сме учени на лошо. Той е посветен на хора, които са дали живота си за тяхната идея. И нас най-малкото нещо, което е да очистим и да направим достъп до паметника, да може човек да се поклони, да дойде, да помисли, да погледа природата от високо. Въпреки, че доброволците са вече в пенсионна възраст, те показаха завидно трудолюбие и само за няколко часа първите площадки на стълбите към паметника се разкриха. Днешния ден е само началото на това, което искат да направят и се надяват, че примерът им ще бъде заразителен, така че следващия път към тях да се присъединят още хора, а и по-млади от тях. А следващата цел е да се поправи и района около самия мемориален комплекс, който не е пощаден нито от времето, нито от набезите на хората. Гледате Телемедия, продължаваме със спорт. Утре шампионът на България волейболният Хебър се изправя в матч за влизане в групите на Шампионска лига срещу хърватският Младост Загреб. Двобоят ще се проведе от 19 часа в спортна зала Васил Левски, като от клуба призовават феновете за подкрепа в този важен матч. И двата отбора стигнаха до този матч след обрати и спечелени златни геймове срещу техните съперници. Трети кръг е и последен преди влизането в групите на Шампионска лига, затова и матчът е толкова важен за Хебър. Реваншът ще се изиграе на 27 октомври от 20 часа българско време в зала Дум от Бошке Божан Страниц. Девойките на бадминтон-сквош клуб Пазарджик спечелиха бронзови медали на провелото се в Свиленград държавно отборно първенство, финали за юноши и девойки под 13 години. Отборът бе в състав Теодора Павлова, Иванина Иванова, Полина Дойчева, Гергана Гилева и Борислава Стоичкова. Отборът на бадминтон сквош клуб Пазарджик се класира трети при девойките под 13 години на държавното отборно първенство финали, състояло се в Свиленград. Участие в проявата взеха 16 клуба от страната. При девойките ние попаднахме по жребий в най-тежката група с фаворитите от Хасково. Те бяха едни от двата фаворита за спечелване на титлата и с изключително силни отбор на Стара Загора. Жребия така ни изпрати, но успяхме благодарение на момичетата и на подготовката, която водим, да направим така, че да спечелим групата. Успяхме да изненадаме фаворитите от Хасково, спечелихме с 3-2 срещи, победихме Стара Загора с 4-1 срещи и в последствие Гълъбово с 5-0 срещи. Така се класирахме за полуфиналите на следващия ден, където се паднахме да играем с Виктори София. Като всичко се реши с 3-2 срещи в тяхна полза, но беше въпрос на 2 точки. Треньорът на клуба е доволен както от отминалото състезание, така и от цялата състезателна година. Като сложим
За пореден път титлите при жените, медалите при мъжете и при жените, също така европейската титла на Стефани и Габриела Стоеви, трета поредна при жени двойки, много добрите класирания при девойките, в различните възрастови групи, отново се връщаме на 13 годишните и даже от индивидуалния турнир Теодора Павлова, Иванина Иванова, също така Полина Дойчева, можем да отличим от по-големите, вече всички знаят за Гергана Павлова, също така за Рая Пашова. При момчетата имаме няколко момченца, които не искам да ги отличавам поименно сега, но по принцип доста добри деца. Може само да споменем най-мъничките Мартин Симеонов, можем да споменем също така Даниел Златарев, които са бъдещето на отбора и показват едни наистина много добри заложби за по-нататък, за класирания. Отборът, който участва на Държавното отборно първенство в Свиленград, бе в състав Теодора Павлова, Иванина Иванова, Полина Дойчева, Гергана Гилева и Борислава Стоичкова. С тази информация се разделяме, следва прогнозата за времето. Тази вечер рубриката Час пик е посветена на кулинарно шоу в Пещера, посветено на Световния ден на яйцето. Още новини търсете на сайта telemedia.bg. Видеорепортажите от деня гледайте в канала ни в YouTube. Всичко актуално и от Пазарджик региона и страната следете и на Facebook страницата ни. От екипа ни са пожеланията за спокойна вечер.